Здравейте! В това видео ще ви запозная с компанията THW Global. Какво значи името на компанията THW Global? T 10, H час, W седмица, Global глобален. 10 часа на седмица в глобален мащаб. Това значи, че хората от цял свят ще могат да гледат видеореклами до 10 часа на седмица и ще могат да печелят от това. Няколко думи за мен. Аз съм Русанка Начева, маркетинг специалист и интернет предприемач. Какви видове международни зрители може да има в компанията? Първият вид международен зрител, това е международен зрител с безплатно участие до 1000 и те имат право да печелят до $1000 от лична активност и до $10,000 бонуси от структура. Вторият тип международен зрител, това е независим международен зрител. Разбира се, при желание на хората могат да си платят $45,95 за година и получават персонален сайт. Третият тип международни зрители, това е сертифициран международен зрител. Също по желание, който желае, може да си плати $995 еднократно и да плаща $39,95 на месец, като тези сертифицирани международни зрители нямат ограничения на доходите. Когато гледаме видеа, ние ще получаваме токени. Начисляването на токените зависи от активността на партньора. Токените можем да обменим за точки и за различните страни курсът на точките е различен. Точките, 100 точки се равняват на $1. Можем да заменим точките за долари и парите си можем да ги получим чрез платежни системи или с чек. Какви възможности за печалба имаме с THW Global? Първо ще се запознаем с възможностите на безплатните участници, гледане на видеореклами, построяване на екип, търсене в мрежата, попълване на анкети и тестване на продукти. Сега ще се запознаем с възможностите на платените участници. Те имат право на всички възможности за безплатно участие. Следващата възможност е продажба на реклами. Може да участвате като посредник между компанията и рекламодатели. Като привличате рекламодатели да рекламират в THW Global, тогава ще получавате 5% от всяка сума, внесена от рекламодателя в компанията. Следващата възможност е бонус за управление. Всеки сертифициран партньор ще получава всеки месец по $1000, ако има най-малко 10 000 активни партньори. Например, ако имате за месеца 50 000 активни партньори, вие ще получите $5000 бонус за този месец. Ако имате 40 000 партньори, ще получите $4000. Следващия бонус е кодов бонус. Ако имате партньори до 70-то ниво в дълбочина и сте сертифициран зрител, то вие ще получавате от $10 до $100 за всеки един партньор. Разбира се, ако е активен. Следващия бонус е партньорство. Компанията ви дава възможност да откриете офис в своя град, в страната си, и след откриването на офиса вие ще печелите допълнителни доходи, защото чрез вашия офис ще достигнете до нови рекламодатели, които ще рекламират в компанията. А сега ще се запознаем по-подробно с възможностите за печалба на безплатните участници. Доходи от гледане на видеореклами. Гледайте видеята в сайта и печелете токени. Минимум 5 часа и максимум 10 часа на седмица в удобно за вас време. Печелите до $25 на час за гледане на реклами. Доход от екип. Поканете партньори в THW Global и ще печелите 20% от дохода им.
печелите 4% от доходите на партньорите до 10-то ниво в дълбочина. Може да печелите до $10 000 на месец, ако сте независим зрител. Доход от покупка в онлайн магазина. Ако си закупите продукти и услуги от магазина на TH Towel Global, получавате по един токен за всеки похарчен $1. Получавате и токени от покупките на вашите партньори. 20% от партньорите на първа линия. Ако партньорите от първа линия се закупят продукти от онлайн магазина, вие печелите на всеки 20% от похарчените $, получавате по един токен. Също така и 4% на партньорите до 10-то ниво в дълбочина. Също може да се печелят попълване на анкети. Имате възможност да печелите, като отговаряте на въпроси и изказвате мнения за продуктите и услугите. Също така в сайта ще има вградена търсачка и ако използвате вградената търсачка в сайта на TH Towel Global, също ще печелите от това. Тествайте продукти и печелете. Получете безплатно пробна партида от продукти и също може да печелите от това. Какви са платежните системи в TH Towel Global, с които можем да си изтеглим парите? Това е Bitcoin, PayPal, Payza, Solid Pay и чек. Ако искате да печелите до $25 на час с компанията TH Towel Global, цъкнете на линка под видеото и се регистрирайте, след което се свържете с мен по Skype. Това е всичко от мен, надявам се, че съм била полезна. Чао и до скоро!